Обаче поглед вече към Тепиха с коментара на господин Кирил Вътев, да кажем само, че шведската състезателка Сандра Саркисян е с червено трико, а нейната азербайджанска конкурентка Лейла Гурбанова с синьо. Обратното е. А, точно така. Шведката е с червено, азърката е с синьо. Нека да обърнем и на внимание и на фамилията на азербайджанската състезателка. Тя с арменско име. Като пък Саркисян звучи по-армейски. Да. Швеция, Швеция. От Швеция. И точно така. Допусна грешка. Сандра Саркисян от Швеция. А Лейла Гурбанова, Азербайджан. 2-0 в полза на азербайджанската състезателка. Азербайджан отделя огромни ресурси, огромно внимание на развитието на борбата и през последните години освен състезатели и привличате доста специалисти. Отново атака успешна на азърката. Резултата вече е 4-0. В настоящия правилник всяко сваляне на противника в партер се оценява с 2 точки, докато в миналото това се, за такова действие се оценяваше само една точка. Минута е 23-4 секунди вече от началото на схватката. Азерската състезателка Гурбанова бори срещу шведската състезателка Сандра Саркисян с 4-0. Господин Вътев, на фона с тенденциите в борбата, доста сериозен ли изглежда този актив? Не, 4 точки не е огромен актив, тъй като само една атака с хвърляне от стойка може да донесе 4 точки, но виждаме нова атака на азерската състезателка и вече резултатът е 6-0 за нея. Виждаме, че тя 3 пъти по един и същ начин. Точно така. Успява да трупа актив, който не говори добре за подготовката на шведската състезателка. Тя позволи 3 пъти по един и същ начин да загуби всичките са от нея на атака, контратака на азърката. 6-0 за Гурбанова от Азербайджан. Схватка от малкия финал на категория до 53 кг на Европейското първенство по борба в Русия. Нейна опонентка е Сандра Саркисян от Швеция с червено трико. Някак си статична изглежда, като че ли господин Вътев, шведската състезателка, губи в резултата, не предприема нищо. Мисля, че доста лесно установимо за всеки зрител, че твърде по-амбициозна и по-мотивирана азерската състезателка в тази схватка. До тук тя налага темпото и държи инициативата в свои ръце. Винаги в борбата печели този, който налага своя стил. Това означава темпо по негов вкус и захвати в негова полза. Край на първата част в борбата за трето място на Европейското първенство за състезателки до 23 години в Русия между Лейла Гурбанова от Азербайджан и Сандра Саркисян от Швеция. Азерската състезателка има комфортна предина от 6 точки. Господин Вътев, предизвестен ли изглежда краят на тази схватка с победа на азерката и твърде рано да се говори? Твърде рано да се говори, защото шведската състезателка с нищо не показа някаква амбиция за победа или някакви майсторски умения. Нека за зрителите да уточним, че когато на тепиха се викат двама състезатели, първият повикан излиза с червено трико, а втория с синьо. Затова в случая Сандра Саркисян е с червеното, а Лейла Гурбанова е с синьото трико. Ето виждаме за четвърти пореден път по един и същи начин Гурбанова постига още 2 точки. И тя е само на 2 точки от евентуална победа с технически туш. Да, при разлика от 10 технически точки схватката се прекратява с технически туш в полза на състезателя, който ги е натрупал. Нищо не показва до момента Сандра Саркисян.
твърде статична, много неумели атаки. Ето за пореден път и срещата си приключи с 10 на 0. Всъщност. Всъщност по един и същ начин, с 5 неуверени атаки на Сандра Саркисян от Швеция, Лела Горбанова спечели схватката с контратаки. С това е първия златен медал във втория ден от женската програма на европейското... Това бронзов медал във втория ден на програмата, от женската програма на европейското първенство.